Добър ден. Деца, готови ли сте? Нека да поздравим нашите гости. Добре дошли! Добре дошли! Започваме с викторината. Ние знаем, можем и умеем. В няколко части ще ви покажем знанията на нашите ученици от 4 А и 4 Б клас по български език и литература, математика, няколко въпроса от човек и общество и човек и природа. В края на тази викторина сме ви подготвили и една изненада, заедно с господин Маринов и децата, които участват в танцовия ансамбъл. Така че ще оставим изненадата за край. Готови ли сте, деца? Да! Как се чувствате? Добре! Спокойни ли сте? Да! Така и трябва да бъде. Вие знаете, умеете и можете, нали? Да. Добре, започваме с въпросите по български език. Имаме 3 отбора. Първи отбор, втори и трети отбор, като те ще работят в екип, ще се самооценяват по време на
викторината. Има деца, които ще отговарят за самооценката, която ще се изразява в тези стикери. Вярно и невярно сме отговорили. Готови ли сте? Да. Започваме с първия въпрос към първия отбор. С кой въпрос откриваме съществителното име? Съществителното име откриваме с въпрос какво е това. Добре. Втори отбор. С кой въпрос откриваме глагола в дадено изречение? Глагол откриваме с въпроса какво прави, какво прави. Да, когато е в множествено число, какво прави. Трети отбор. С кой въпрос откриваме в изречението прилагателното име? И после ще дам един пример за Роя. Прилагателното име откриваме с въпроса какъв, каква, какви. Спокойно. За какъв род ще бъде? Въпросът? Какъв за мъжки род, Така. каква за женски род, какви са множествени числа и Какво остава? Пулкаво мече. Пулкаво? какво. Точно така. Какво за среден род? И давам за пример изречението, всеки от трети отбора да помисли и да се открие. Вие съществителното, вие глагола, вие прилагателното в изречението. Синьото облаче излетя. Или синьото балонче. Айде, синьото балонче. Синьото балонче излетя. Всеки отбор да открие съществителното имате вие, глагола и прилагателно. Кое е съществителното в изречението? Синьото балонче отлетя. В изречението синьото балонче отлетя, съществителното е... Задай си въпроса. Какво е това? Синьото балонче. Само съществителното балонче. Вие открихте ли глагола? Кажи ми, Лючка. Излетя. Излетя е глагола. А прилагателното трети отбор? Прилагателното е синято. Синьото. Браво! Справите се добре. Ето и отговорите на въпроса как откриваме. В кой род и число е всяко от съществителните имена? За първи отбор е съществителното катеричка, втори отбор кораб, слънче. Който е готов от трети отбор, може да отговаря. Кажи, Злати. Катеричка. Женски род или слънче? Добре. Вие готови ли сте втори отбор? Да, Илка. Кораб, мъжки род или слънче? Добре. Радо. Слънче. Среден род или слънче? Добре. Браво, справите се. Лично може да поставиш вече 5 стикера. Тези, които поставят стикерчета. Браво. Продължаваме следващия. Да. В кое лице, число и време е глагола? Всеки отбор се чете само глагола, можете да четете добре, много добре даже. И не само четете, и разбирате какво четете. Четенето с разбиране е нещо, което упражняваме постоянно. Така, Злати. Аз чаках. Така, ти си помагаш с личното местоимение, добре. Първо лице, единствено число, е минало. Точно така. Вие обичате. Второ лице, множествено число, сегашно време. Добре. Радо. Ще играят. Те ще играят. Трето лице, множествено число. Точно. Бъдещето. Бъдеще време. Казахме, че най-лесният начин е да открием бъдещето време при глаголите, защото имаме ще. Бъдеще. Най-лесно, нали? Да. Така, продължаваме. Може да сложите още един стикер за верен отговор. Степенувайте прилагателното име. Всеки отбор се вижда прилагателното име и когато сте готови, дигнете ръка. Кизем? Смел, по-смел, най-смел. Трети отбор готови ли сте с вашето прилагателно име? Емо? Косен, подкосен, малък. А втори отбор? Али? Малък, по-малък, най-малък. Добре, браво. Още един стикер получавате. Коя дума е антоним на дадения глагол? Антоним беше думата с какво значение? Антоним означава обратното на една дума. Противоположното значение. Например, на бяло беше Бяло
Занима за бялото, че... Точно така. Хайде да пробваме сега първи, втори и трети отбор. Всеки отбор се чете. Готова ли си, Анелия? Кажи, вашия глагол кой е? Слиза. Така. Слиза, качва се. Точно така. Слиза по стълбите, обратното е, качва се по стълбите. Качва се. Така, кой от другите отбори е готов? Първи или втори? Отварям, затварям. Добре. Втори отбор? Събуждат се, заспиват. Точно така. Преди да се събудят, трябва да са спали. Браво, още един стикер. С кой въпрос откриваме подлога в изречението? Подлога и открива с въпроса кой извършва действието. Кой е извършил? Ако са много хора, които извършват, кажеш го. Кой извършва действието? Така, сказуемото? Какво прави? Какво прави? Какво прави? Какво прави? Точно така, когато е за множествено число. Добре. Казвам преди да стигнем до 10-ти въпрос. Сега му пробваме едно изречение. Да видим. Помислете, кой е подлога и кое е сказуемото? Бабата, дядото и внучето тръгнаха към черешовата градина. Ето, че дълго го измислих. Бабата, дядото и внучето тръгнаха към черешовата градина. Ако искате, можете да запишете, имате чорнова. Илко? Бабата, внучето и дядото са подлог. Така. Сказуемото, някой да помогне, кажи му. Тръгнаха и скажи Как открие? С кой въпрос? какво правят. Какво направи бабата? Какво направиха бабата, внучето и дядото? Така. Тръгнаха. Дядото накрая. Оставим той. Така, тръгнаха. Браво, деца. Това беше съвсем импровизирано в момента. Не дойде. Така, продължаваме. Извинявам се. Айде. Справихте се отлично до тук. Има един въпрос още за числителните имена. Съвсем наскоро с вас учихме за числителни имена. Какви бяха поведени? Има два вида числителни имена. Първият вид е числително редно, а втория е числително Бройно. Добре. Тук в този въпрос имаме да открием кои са числителните, кое е числителното редно име за всеки отбор. Прочетете се отборите. Радо, прочете ли на вашия отбор? Я ме ги прочете всички. 9, 1, 10. Кое според теб е числителното редно? 10. Десети. Точно така. Десети поред. Първи или втори отбор готови ли сте? Значи, прочети ги. Прочети ги всичките. Редно е 8. Така, но прочети ги всичките. 3, 8, 6. Добре. Втори отбор остана да отговори. Прочетете си ги. Йомас. 9, 9. 10, Това е важно. 2, 2. И кое е числителното редно, Йомас? Числителното редно е втори. Как го откри? С кой въпрос? Спокойно. С въпроса кой е наред? Кой е под ред? Точно. Втори. Искам да видя да ти мисля. Така. Докато подготвя ресурсно-дигиталната рамка, госпожа Димитрова има няколко въпроса към вас, свързани с литературата и произведения, които сте научили. Така, давам към литература. Първи въпрос. Към първи отбор авторът на стихотворението "Обичам те, родина" е... Сега? Елисавета Багрян. Малко по-силно. Елисавета Багрян. Добре. А някой от вас знае ли отказ от това стихотворение към всички? Да? Обичам те, родина моя, всеки ден и час, готов съм свободата, добра, навярно аз. Браво! Така, минаваме към втори въпрос. Втори отбор.
автора на стихотворението. Я кажи ми е. Браво, Силя. А някой от вас отказ? Айде. Я кажи ми обръче. Я кажи ми обръче да вярвам, че ти да се събудятява. Да видяли татко ми хори и на чули майка да говори. Що ли прави може че да родила с чушката и рода. Браво! И третия отбор. Трети въпрос. Автора на стихотворението. Картина. Стихотворението картина автора е Мая Дългачева. Правилно. А някой отказ от това стихотворение? Лизия? Картина. Ако някой ме пита какво е родина, ще му дам дългото зряла картина. Ще му кажа ухай като дреха на мама, като детска сълза е мила светла голяма. Браво! И на трите отбора. Така. Сега имам един въпрос към всички обаче. Кой е автор на стихотворението? Обич. Обич. Трети отбор са доста добре, така са си. Айде други четете, да видя. Габи? Дора Габи. Дора. А автор? Автора на стихотворението Обич е Дора Габи. Благодаря. Отказ от това стихотворение? Някой? Слушам, ти Миличък. Обич. Нашето небе е тъй дълбоко. Нашите звезди са тъй големи. Нашата... Може ли да помогне? Някой да ми помогне, може ли? Да помогне. Визия? Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се звирят цялото съвсем. Браво! И сега поставяме по едно стикерче за правилните отговори. Така. Продължаваме с госпожа Ябанджиева. Благодаря, госпожо Петрова. Много добре се справихте. Продължаваме със следната задача. За пряко и преносно значение на думи. Знаеш ли, че в литературата и всички произведения, които сме чели, и стихчета, и приказки, и разкази, много често си говорим за това, че някой път думите се употребяват не в прякото им значение. Златен пръстен, например, употребяваме в преносното. Златно сърце, например, или златни ръце. И днес ще се опитаме заедно с вас под формата на една викторина, за всеки отбор има достатъчно въпроси, да видим колко бързо може да реагирате на въпроса. В пряко или преносно значение е даденото словосъчетание. Има две думички, когато ги съчетание става словосъчетание. Готови ли сте? Започваме с първи отбор. Четете и казвате. Кажете. Изтърхат в пряко значение. Добре. Особено ако хората пазят природата и реката наистина става бистра и чиста и не хвърлят куклъци. Втори отбор Илко, може да кажа, извинявай. Дървен стол пряко. Пряко е значението. Така. Трети отбор, готови ли сте? Добре. Анеля? Горчиви сълзи преносно. Е в преносно значение. Първи отбор от начало. Кажи, Нати. Обич ще бива преносно значение. Ще бъде в преносно значение. Срещали ли сме го в някои произведения? Спомняте ли си? Да. Къде? Докато бъдеш облачето плува, Остър ъгъл пряко. остър ъгъл е пряко. Учили ли сме за остри ъгли?
По какво? По музика ли? Математика, разбира се. Трети отбор. Вики, съм казвам. Давай смело, Мила. Един човек. Пряко. Той може да му е студено наистина в преносно значение. Може да му е студено, но тогава ще кажем на човека му е студено. А студен човек говорим за добре. Следващия въпрос. Златно сърце, преносно значение. Аз май малко подсказвам, малко с препарана, с златния пръстен и златното сърце. Така, втори отбор. Въпросът към вас е в пряко или преносно значение е словосъчетанието Остерум или Остерум. Пряко или преносно ще бъде? В преносно, точно така. На кого казваме, че има Остерум? На глупави или на умния? На умния. Точно така. Студен сок. Радо? Студен сок, пряко значение. Пряко. А трябва ли да пием студени сокчета? Особено пък ако са ледени, почти да са храни. От полезните или вредните храни? Айде. Златен. Така слабо се усмихна. Златен, пръстен. Преносно. В преносно ли? Принца застанал на колене и поднесъл златен пръстен на принцесата. Дали е преносно значението? В пряко. Желателно е да са пряко, защото иначе принца може да получи отговор. Не, нали? Така, топла прегръдка. Илмас? Топла прегръдка, преносно. В преносно значение. Топлата прегръдка на мама е най-милата и най-топличко е, когато мамата прегръдва. Палаво дете. О, това съчетание е много обичам. Палаво дете е пряко. Пряко, разбира се. Кое дете не може да е палаво? Децата трябва да са палави, нали? Но умерено. Не много. Така, продължаваме. Айде, събудите се тук. Желязна ограда, пряко значение. Добре, пряко значение. Още малко остана. Продължаваме. 14-ти въпрос. Това е като горчивото хапче. Така. Кажи, Габи. Горчив портокал, пряко. Пряко. Най-вероятно, ако се е развалил, може малко да горчи, даже да кисели. Така. Трети отбор. Анелия. Палаво поточе, преносно. Е в преносно значение. Също сме срещали това словосъчетание в едно хубаво стихотворение. Топла супа. Чия супа е най-хубава? На мама, разбира се, и на баба също. Топла супа в пряко и в пряко значение. Така, оставам още няколко. Железен характер. Кажи, Реджев, в Характер, преносно. преносно значението. Трети отбор. Последен въпрос към вас. Тежък ден. Не с тежък ден, бе? Не, разбира се, приятен ден. Но тежък ден словосъчетанието е в преносно значение. Ние нямаме тежки дни, ние имаме само приятни дни, нали? Дори когато имаме някакво затруднение. Последният въпрос е към третия отбора. Да видим кой ще отговори по-бързо. Анелия вдигна ръка. Рибата плува пряко. Пряко значение. И да видим какво ще ни зададат накрая, дали сме се справили добре. Справили сте се добре. Може да поставите още един стикер. Успяхте в рамките на 5 минути и 35 секунди. Знаете, че тези упражнения от дикталната раница, които ползваме и друг път, са с време и е много удобно. Така. Продължаваме. Сложихте ли стикера? Да. Добре.